Барселона. Ако не знаете, Барселона и тя в Югоизточна България. Аз се обяснявам защо, но сега някой, който не знае, затова пак ще обясня. Барселона е наистина един много български и той югоизточно български град. Понеже, например, половин Хармеле живее и работи в Испания, живее, ако това изобщо е живот, работят колкото се правят, че работят, но както така се казва, живее и работи. Включително и брат ми е там, включително и племенецата ми и така. Това е връзката между Югоизточна България и по-точно Хармали и Испания. А пряката връзка между Хармали и Барселона, разбира се, и Христо Стоичков, няма кой да е тук, понеже нали, от Хармали, поигра в Хармали и стана човек, да може да отиде в Барселона. И така. Няма да разказвам за следващата му съдба в южноафриканския отбор Мамелоди Сандънс, нито за неговия пиар. Машина па да кажа, той се казвал Путко Мафани, което е страхотно, защото представете ли си... Така се казва човека, какво да правим сега? Както някой се казва Иван Иванов, той се казва така. И си представете историята как Стоичков някой път недоволен от неговата работа и се обръща към него. Абе, така и той така, yes, sir. Няма как да знае, че това е нещо обидно. А той не е чак толкова много. Така. Да, Барселона. Понеже цял живот съм достроявал есени, прозорец по прозорец, птица по птица, наверно за това ме призоваха да достроявам този храм. И ето, аз към Бога се възкачвам, а синовете ми с въжа конопени ми пращат всеки Божи ден вода, хляб, тухли, вар и камъни. Но все по-дълги са въжетата, а камъните все по-тежки. И аз не знам дали до Бог се доближавам, но виждам все по-ситни всички долу. И вече толкова не разпознавам синовете си, че трябва враговете да обичам. Всеки ден. Поне докато храма достроявам птица по птица.